Коля, новата рокля, която си купихме, прави дебела. И мен потника ме прави плешив. Бе, ти добре ли си с главата ти си плешив? И при теб е същото. Браво, мамо. Пий водичка. Човечкото тяло се нуждае от доста вода на ден, особено в тези жеги. Човешкото тяло са му необходими по 100 евро на ден. Водата е за марулите. Асия, как можа да готвиш с нощи спанак? Защо спанака е полезен? Има желязо в него. Точно заради това железо магнита на хладилника ме дръпаше цяла нощ. Ох, Колю, трябва да я облека тая рокля. Толкова пари дадох за нея, а така да ми стои. Какво да направя, за да отслабна? Краставици, домати и лук. И какво да ги правя? Да ги варя, да ги пържа, да ги печа? Давай. Да ги копаш. Живота толкова поскъпна, че за издръжката на една жена вече са нужни поне двама мъже. Асия, днеска на плажа не беше ли гинекологът и що не те поздрави? Абе, ти добре ли си, бе? Ти да не ми че той ме помни по физиономия. Колю, преди ме водеше на ресторанти, на разходки, купуваше ми цветя. Сега нищо не правиш. Защо си станал такъв? Да си виждала рибар, който вече е фанал рибата да й дава червей. Не ме интересува, Колю. Оправям се и ще ме водиш навън на ресторант. Хванал бил рибата, червей няма. Червейте си ги яш ти. Коле, пак ли ще ядеш, бе? И този път даже торта ще ядеш. Да, предписа я доктор. Кой доктор, бе? Кой доктор? Аз не съм виждал доктори да предписват торти. Доктор Йоткер. Хайде, време е за пазар. Здравей, Анастасия. Коле, пак ли ще ядеш? Не, ще гледам. Коле, тук е скъпо. Може ли да си ги позволиш? Ти ще плащаш, нали си барка. Ама виж, че са сцепени тия банани като тебе. Чушки, домати, който не яде, той голям не ще да порасте. Дано да се затриеш в този магазин. Дано, ама пълен с пари да съм. Тати, къде са Алпите? Откъде да знам, майки ти подрежда. Боби, какво става, тата, имаш ли си гадже? Тати, не, помниш ли ти, като си имаш от миналата година мама как те би? Шимарчо, как може да напишеш, че лястовиците са къснали като кебабчета на жиците? Съжалявам, мамо, бях гладен. Ей, Коля, голем мързъл си. По цял ден не ставаш от масата. Само ядеш. Значи да съм мързел, че седа и ям с часове. А тия къде правят йога, с часове не са мързели. То се хилиш без шамарите. Имам нужда от успокоителни. Тати и антидепресанти се дават срещу рецепта от доктора, не срещу снимката на жената. Аз я нещо спах много лошо тази нощ. Коля, ето доведохте и до центъра. Много хубави гащи имаш. Япини. Човече, искам да танцуваш ето с този. Искам да изтанцуваме един танц. Айде, ела. Хора. Някога бях дядо Коледа. Снимай. Аз бях дядо Коледа. Интересно, че не ми се яде и не ми се пие нищо. Шавали. Пак ли искаш? Я виж, къде отиваш? Шамарчо. Пак ли искаш да се возиш на тия бебешки неща, мамо? Анастасия ги мина. Браво, Шамарчо. Я виж и сестра ти, тя кара. Давай, мамо. Карай, добраца. Давай. Давай, Шамарчо. Смело, имаш венове. Ще блъснеш хората, бе. Давай, Шамарчо, ти си.
искал. Какво бе, Николай? Това искам. Това ли искаш, Колю? Тази фантазия. Нали нищо ти се не ядеш, ще ти остане в фантазията. Колю, дай я тук. Hello! Интересен факт е, че присъстваме на кръщане. Да, ние се носим от кръщането. Да сме. Обаче тук е доста тясно, виж. Много старо. Старо време. Да. Много. Бебето чувам как плаче. Ето, присъстваме и на сватба даже. Тук е много хубаво място. Желано. И булката се казва Анастасия, да. И след като се разходихме от манастира и няколко ожилвани от пчели, оцеляхме и се тръгваме. Дръж я, Ники. В нещо не ми е добре, повече няма да се снимам, защото май ме участват. Чакай, Боби, да си направя едно селфи. Ма нали нямаше да се снимаш? Няма снимам, какво да направя, като съм красива? Аз си голяма грешка направи с това молена зрици. Аз не правя грешки. Аз се женя за грешки. Шамарчо, прибираме се, мамо. Беше ли хубава разходка? Ох, мамо. Абе, Боби, къде е баща ти? И бебето. Боже, ние ги изгубихме. Боби, затрихме бащата и бебето. Браво, Колю, браво. Ние с сина ти те търсиме, мислиме, че сме ви затрили, а ти си вкъщи и пак ядеш. Надявах се да сте ме затрили.